Ако искаме да придадем малко по-детайлно завършен вид на шала, можем да добавим бримки пико върху пространствата между бримките по продължение на бедрата на триъгълника, както и да добавим по продължение на хипотенузата бримка нисък пълнеж, която се изплита в обратна посока, която на английски се нарича reversed single crochet, на български я наричаме обърната бримка нисък пълнеж. Този ред ще се изплете с редуването на бримка нисък пълнеж и синджир бримка, изплетени наобратно. Ще започнем с бримки пико. Показвам как се случва това. Работим 3 синджир бримки отново, като връщайки се в първата синджир бримка, изплитаме залепена бримка и обръщаме плетивото, работим нисък пълнеж в следващите 3 бримки, стигаме пространство, отново изплитаме 3 синджир бримки, връщаме се за залепена бримка в първата бримка от серията 3 синджир бримки и отново нисък пълнеж в следващите 3 бримки. Това са бримки пико. Тези, които се изпълняват с 3 синджир бримки, залепена бримка в първата синджир бримка от серията. Продължавам аналогично до стигане на ъгъла, където ще се включа отново, за да покажа как изработваме ъгъла. Изплела съм всички бримки пико и нисък пълнеж по продължение на първото бедро на триъгълника и съм изплела 3 ниски пълнежа от последната бабина бримка и преминавам за работа в ъгъла. Изплитам една бримка нисък пълнеж, 3 синджир бримки, връщам се за залепена бримка в първата синджир бримка, отново нисък пълнеж в същото пространство и по този начин оформям ъгъла. След което продължавам работа в самите бримки, като изплитам 3 ниски пълнежа до достигане на следващото пространство. Ето така изглежда и плетивото ни. Продължавам аналогично работа в тази страна на триъгълника и ще се видим, когато достигна края на реда. Ето ме и в края на реда. Остава да изплета последната бримка при маркера. Там изплитам първо бримка нисък пълнеж и завършвам с пико. Ето по този начин. Имаме вече изплетен този борд от бримка пико при двете бедра на триъгълника. Сега това, което ще правим, е да работим
Ако сме работили от тази страна, сега ще обърнем плетивото от другата страна и ще работим по необичайна посока на плетене. Ако обичайно плетем от сам на там, сега ще плетем от там насам. Така, това, което ще направим, е да изплетем нисък пълнеж в бримката, която е след маркера, която се явява тази бримка. Във всяка една от синджир бримките от редовете ще плетем бримка нисък пълнеж, към която ще добавим синджир бримка и ще продължим в следващата бримка отново с нисък пълнеж и отново синджир бримка и отново в следващата бримка нисък пълнеж, синджир бримка. Тук имаме и бримки висок пълнеж, които можем да разделим на две части, горна и основна част. В горната изплитаме нисък пълнеж, синджир бримка и отиваме отново за работа в основната част с нисък пълнеж и синджир бримка. И така повтаряме действието до края на реда, като забелязвате, получаваме една така като спираловидна плетка, която добавя един завършен вид на плетивото. Като разбира се, с различни прежди този ефект ще изглежда по различен начин. Ще се видим отново в края на реда. Тук вече този маркер не е валиден. Ще го премахна. Ето тук в последната бримка, преди бримка пико, ще се видим, за да ви покажа как да завършим реда и плетивото си. Ето ме и две бримки преди края на реда. Тук съм изплела нисък пълнеж, добавям синджир бримка, връщам се за работа. Изплитам нисък пълнеж и ето тук в последната бримчица, без да правя синджир бримка, просто завършвам плетивото с залепена, отново показвам, с залепена бримка. Ето така. Правя още една бримка, синджир бримка. И тук вече режем или късаме конеца. Изтърпваме, затягаме, отстраняваме всички маркери, прибираме остатъчните конци, перем, блокираме и носим с удоволствие. Това е логиката на изплитане на No-Brainer. Благодаря ви, че гласувате доверие на мен и Неделика и бяхте отново днес в виртуалното ателие. Пожелавам ви щастлива творческа работа. До нови срещи!